И какво става, хора? Аз съм Ивак 69 и днес ще снимаме на FC Mobile. То виждате, отбора ни стана доста солиден. Само трябва да сменим Ван Дайк и отбора ни стане още по-солиден. И ще подсъкаме малко head to head. Добре, силен опонент. Добре, много добър отбор, с много дефанзивна атака играе. Добре, матча почва. Добре, там си я поддава. Топката е в Матеус. Добре, той прави една много добра атака. Добре, топката е в Фил Фодън, топката е в Гуливерт, но не. Там Гуливерт не можа да я вземе. Той подава я към Матеус. Матеус там. Добре, там Гулит я взима. Ван Дайк подава към Гуливерт. Добре, Гуливерт там. Но Ким Мин Джай е много бърз. Добре. Там гол от Палмър. Добре. Добре, там Ван Дайк много добре защити. Гуливерт. Към Фил Фодън, но там Менди. Добре, топката е в Ориз, подава я нагоре, но не е. Добре. Топката е в Матеус. Така. Джао Педро. Добре, там е Ернандес. Гол от Палмер. Центриране. Не. Добре, браво на облак. И Фил Фодън, но не е Менди, е много солиден. Просто Менди е много солиден. Бе, там Занети. Добре. Топката там в Стоичков. Стоичков се обръща. Не можа да подаде. Там Гуливерт. Добре, топката е в Джо Педро. Добре, да видим облак. Браво на облак, само какво спасяване. Това може би ще е дуспа. Да. Мисля, че ще бие вляво. Вляво. Стига, бе! Фолдън. Какво направи Фолдън? Натиснах. Добре. Не. Там Ернандес бърз, много бърз. Топката е във Ван Дайк и мина по времето. Добре, матча почва. Топката е в Александър Арнолд. Топката е в Гуливерт. Не, Гуливерт е много лош. Може би е за смяна. Добре, там Менди. Добре, Фолдън. Фолдън тръгва. Там Аке. Добре. Фолдън си я върна обратно. Не, няма да стане. Не, Ким Мин Джай там. Добре, Александър Арнолд. Не, стига, бе. Топката е в Джо Педро. Се обръща. Топката в Кака. Добре, бе. Там направи много добра атака. Добре, Гуливерт. Не, Ким Мин Джай много е добър. Мисля, че на мястото на Ван Дайк трябва да сложиш Ким Мин Джай. Добре, там. Фодън. Не, Менди просто е уникален. Там Аке. Добре, подаваме сега към Христо Стоичков. Христо Стоичков, добре, мина там. Христо. Българина там. Не. Ким Мин Джай е просто уникален. Добре, една грешка от нашия опонент. Топката е в Стоичков. Топката е гол. Гуливерт вкарва! Забучихме яко във вратата на нашия опонент. Добре, връщаме се в играта. Матчът почва. Бе, топката е в Христо Стоичков. Христо Стоичков там се обръща. Добре, Христо. Фодън. Не, Менди. Свободен удар? Да.
Дали се опити да удара? Да, ще удара. Добре! Не, но спасява там Лорис. Ще опитам един пауършот. Не можахме да подадем. Поне имаме равенство. Няма да загубим купи. Добър отбор. Много добър отбор. Не, че нашия е лош. Матчът почва. Топката е в Нани, сега в Петри. Топката е в Джонсън. Добре, но там Ернандес я взема. Топката е в Христо Туичков. Христо подава към Руд Гули. Топката е в Гуливерт. Не, няма да стане тази атака. Там Милитао ли беше? Не можах да видя. Добре, топката е в много лош пас. Не отнях някой от мидфилдерите му. Там Фолдън. Може ли да измислите нещо Фолдън? Добре. Фолдън там. Подава към Гуливерт. Гуливерт удря, но не можа. Александър Арнолд! Арнолд! Мале! Какъв лош удар само от Арнолд. Добре, топката е в Педри. Не можахме там. Добре, топката е. Ето Пич добре играе. Добре, подаваме топката към Христо Туичков. Там добре се справихме. Подаваме. Не можахме да подадем към Гуливерт. Топката е в... Не, Гулит. Добре. Топката е в Гуливерт. Добре, Христо Стойчков! Фолдън не можа да подаде пас. Добре. Там пас от Модрич. Не, какво прави Кьолер? О, каква грешка може това да ни рискува матча. Браво на Облак, мале, какво спасяване само. Добре, има корнер. Добре, чистим я там. Гуливерт. Не можа. Чакайте, какво е това? О, мале, какъв лош удар съм. Добре, се подаваме към Ван Дайк. Ван Дайк подава към Христо Стоичков. Оле, какъв пас, дали ще го хване? Не. Почва матча. Топката е в Христо Стоичков. Сега е в Гуливерт. Добре. Топката е в Гуливерт. Ай, стига, бе. Добре. Стоичков. Стоичков! Какъв гол на Христо Стоичков. Само какъв гол е направил Стоичков. Там се върти. Гуливерт! Не, много е бавен. Добре. Топката е в Нани. Добре, там. Не. Добре. Много лош пас. Подава е към Педри. Топката е в Лионел Меси. О, не. Добре, топката е в Другба. Там Кьолер. Много добре защитава. Гуливерт. Подава към Фоден, но не можа да подаде хубав пас. Добре, топката е в Другба. Сега е в Гулит. Подава към Христо Стоичков. Не, много лош финт от Христо Стоичков. Добре, топката е в Гуливерт. Не можа. Там защитника му е взе. Модрич. Не, трябва да вземем този матч. Трябва да го вземем. Но много добро спасяване от Облак. Браво на Облак. Добре. Там. Трябва. Браво на Облак. Добре, да се държим. Трябва да го вземем този матч. Подаваме към Занети. Така леко ще си въдем топката. Добре, не е много леко, но... Какво е това? Малко лошо. Добре, удриме.
Не, това е лошо, това е лошо, това е лошо, това е лошо, много лошо. Добре, браво на Александър Арнолд. Браво, бе. Свърши мача. Взимаме го. И това беше от днешния клип. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, оставете един лайк и споделете с приятели. И чао!